Не фокус. Виж какво правят с шоколадчетото ти Milky Way. Milky Way е толкова леко и пенесто, че не потъва в млякото. Вкусно и сочно, покрито с фин млечен шоколад. Абракадабра, плува. Ти, фокус. Всеки знае това. Milky Way. Децата знаят какво е добро за тях. Безплатен сталаж и постоянни доставки. Сага. Благодаря за интервюто. Като репортер аз трябва да съм близо до хората. Затова свежият дъх е много важен. Ето защо аз винаги имам тик-так. Едно малко дръже тик-так запазва дъхът ми свеж за дълго време. И има само 2 калории. Супера! Тик-так. С дъх на свежест. Много свежест, само в 2 калории. Опитайте плуда. Усетете аромата. Открийте радостта в Skittles. При всяко хрусване на Skittles избликва натурален подив сок. Една вълнуваща експлозия с дъха на свежеста. Усетете чудната дъга с аромата на плуда в Skittles. Безплатен сталаж и постоянни доставки. Сага. Това е моето Янче. Ох, приповивам я постоянно, но кожата е криво спалена. От памучната пелена е. Спокойно. Виж, когато памучната пелена се намокри, остава мокра. И това може да дразни кожата. Тогава какво да правя? Вземи памперс уни. Памперс уни, с винаги сухия си горен слой, прави това, което памучната пелена не може. Пропуска влагата и я задържа далече от кожата на бебето. Кожата остава по-суха и по-здрава. Откакто ползвам памперс, кожата ти е суха, Ива. И спинкаш цяла нощ. Памперс Уни. Нима вашето бебе не заслужава суха и здрава кожа. Висококачествено произведение, безценно за вас. Procter & Gamble. Открийте неповторимия вкус на Балисто. Чуден шоколад с хрупкави житни зранца и бадеми, златист мед и крехки плодове. Вкусът на шоколад и нещо. Природата вкусете с Балисто. Безплатен сталаж и постоянни доставки. Сага. Джо-джо! Джо-джо! Джо-джо Пласт! Филмът се излъчва със съдействието на Джорджио Пласт. When I step on the mic, game shakers in the spot, and it's poppin' tonight. You know the whole squad filthy, yeah, we papered up. So when you hear that beep bang, you better drop that word. We're so icy, man, I'm ballin' every day. You can't shake my game, so just get up out my way.